Добър ден, скъпи приятели! Добър ден на всички! Здравейте на всички! Днес е 15 май 2025 година, 14 часа московско време и започваме нашата традиционна среща, която се нарича Делова среща. Днес ще поговорим за най-важните неща, които са всъщност основополагащи за живота на всеки човек. Днес ще говорим за парите, за финансовото благополучие, за това как да започнем да печелим много пари или поне достатъчно за един добър, нормален, човешки и достоен живот. И ще поговорим още за продуктите, които дават. Втората, най-значима и важна част от живота на човека. Това са здравето, доброто самочувствие и добрият външен вид. С две думи ще говорим за здравето и парите. В един пакет, две в едно. Ще говорим за възможностите, които предоставя на всеки човек на рускоговорящия пазар една нова компания, която неотдавна навлезе на рускоговорящата територия и предлага тук своята продукция. Тази компания е Vieda. Тя дойде при нас от изтока преди малко повече от 2 години. И това, което постигна за това време, просто буди изумление и възхищение. Хората с невероятна сила постигат удивителни резултати от използването на продуктите. Тази компания не използва просто традиционните средства, които обикновено се предлагат и популяризират в мрежовия маркетинг, хранителни добавки, козметика и така нататък. Но тя донесе нещо ново и неочаквано. Тя донесе тук уреди, специални уреди за домашна употреба, които са сертифицирани като битови уреди. Но в съчетание с биологично активните добавки дават невероятни резултати. Просто спира дъха да видиш как хората решават своите проблеми. Десетилетия наред, с години, десетилетия хората страдат, мъчат се, никой не може да помогне. А тук изведнъж и всичко се променя. Защо? Сега ще получите отговора. Но с две думи ще кажа. Ще покажем резултатите и ще обясним как всичко това работи. И ще видите чрез примери и истории на други хора, че и във вашия живот могат да настъпят такива добри промени към по-добро. Имам предвид здравето. Защо това работи? Защото днес Китай е всъщност супер, просто свръхсила в областта на научно-техническия прогрес. Те имат толкова гъвкав, практичен ум и са фабриката на света. Могат да произведат всичко. Всяко начинание, всяка идея те реализират много бързо и без бюрократични спънки я внедряват в живота. И при тях се получава нещо такова. Това, което държа в ръцете си, е биоенергиен масажор. Накратко, сега няма да изпреварвам събитията. За сега ще кажа, че днес Китай е съкровищница на знания за това как човек да бъде здрав. 5000 години традиция в китайската медицина. 5000 години и плюс научно-техническите постижения, които се прилагат като се знае как е устроен човекът. А китайците знаят как е устроен човекът, за разлика от западната медицина. Защото те лекуват човека и предотвратяват болестите при човека, а не само органа, както е при нас. При нас има офталмолог, УНГ, гинеколог, проктолог и други специалисти, които лекуват някакъв орган. Човекът не е орган. Човекът е цяла система. Именно за това на тази основа се случват такива удивителни промени. И обикновени хора, без никакво медицинско образование, като мен, например, аз съм просто бивш военен. Служих във военноморския флот, бях толкова далеч от всичко това и нямах никаква представа. Но днес видях как работи това. Вече 3 месеца се занимавам с това и за това време лично постигнах такива резултати, че направо ти спира дъха. И сега ще чуете за това. Освен това, тази компания за първи път виждам такова нещо. Аз работя вече 29 години в мрежовата индустрия. Работил съм в много компании и съм постигнал добри резултати в различни от тях. Но никога в живота си не съм срещал да плащат толкова много пари и да се отнасят с такава грижа към обикновените дистрибутори, към обикновените хора.
които са дошли тук просто да изкарат 100, 200, 300, 500 долара, на когото му трябва повече. Няма ограничения. Днес всеки човек може да получи здраве, добро самочувствие, пари и свобода от тук, без значение къде живее, с какво се занимава, каквато и професия да има. Всеки. Така че ви поздравявам. Защото това, което ще чуете сега, може коренно да промени живота ви. Сега ще направим следното. Ще поговорим и ще разделим това време на две части. Вие разбрахте, темата е изключително важна. Експертите ще говорят за това. Аз се занимавам с мрежов бизнес вече 29 години и моята тема ще бъде как да ви покажа какво трябва да правите, за да получите пари. Какви действия да предприемете, за да имате пари още днес или утре. Обикновено на работа днес. Срещнах една позната моя жена в парка. Живея в парка във Варна, в България. И срещнах едно момиче. Върви щастлива, радостна, поздрави ме, познавам я добре. И започнахме да говорим. Той казва, аз работя тук, наблизо има магазин ТД. Там продават тези разсади и цветя. В общи линии цветарски магазин с пръст и всичко останало. Аз, казва тя, работя и изкарвам 500 евро на месец, Олег Григориевич. 500 евро на месец. Всеки божи ден. 500 евро на месец. Наемам апартамент. Децата. И тя е щастлива. Тя прекарва цялото си време там и е щастлива, че като емигрантка е намерила такава работа тук. Какъв ужас! 500 евро на месец. Сега ще ви покажа как 500 евро могат да се изкарат за една седмица от начинаещ, който изобщо нищо не разбира. Само защото има такива продукти и достъп до тях. И така, за продуктите ще разкаже регионалният директор на нашата компания. Казва се Олга Дюдина. Тя ще знае всичко за продуктите и ще покаже резултатите. А след това ще поговоря с вас за парите и ще ви покажа как можете да станете успешен човек. Започваме. Здравейте, приятели! Добър ден на всички! Поздравявам всички! Казвам се Олга, на 38 години съм, майка съм на 2 деца и вече 10 години съм в майчинство. Домакиня съм общо взето. Изобщо нямам никакъв опит в бизнеса, още по-малко в международен и то в толкова интересна сфера. Влязох в компанията, за която ще говорим днес, само защото децата ми бяха болни и трябваше да реша този проблем с здравето им. Пробвахме много неща, различни хранителни добавки, витамини, хомеопатия, алтернативни видове медицина. Но, за съжаление, всяка година през есенно-зимния сезон децата ми постоянно боледуваха и то с усложнения, с пневмонии. Лежахме в болница и нищо не помагаше. Не можех да подсиля имунитета им, да ги подкрепя така, че да могат да се противопоставят на съвременните вируси. Когато моя позната ми разказа, Оля, слушай, има такъв уред. Чувала ли си? Знаеш ли? Аз казах, не. Заинтересувах се и започнах да проучвам. Разбира се, веднага го купихме, защото здравето на децата винаги е на първо място. И най-интересното е, че получих резултати, видях ги веднага, т.е. при мен след 3 дни вече имаше резултат. Децата ми за първи път в живота, откакто живеем тук, в Турция почти 6 години, не се разболяха нито веднъж през зимния сезон. Тоест, честно казано, бях впечатлена от резултатите. Това е истина. Мъжът ми е страшен скептик, който цял живот работи в традиционния бизнес. Той ми казва, Оля, защо си толкова внушаема? Каквото и да ти разкажат, ти всичко купуваш. Аз му казвам, чуй, можеш сега да ми се смееш, но ще дойде време, когато това ще ти помогне. И точно така стана. Хвана го кръста. Той лежеше тук при мен и аз го обработих с нашия вълшебен клетъчен активатор, обдухах болната му зона и на следващия ден той отиде на работа. Въпреки че обикновено много добре знае, че с такъв проблем би лежал цяла седмица. И тогава ми каза, да, наистина, това работи. Вчера се убедих още веднъж, за кой ли път вече, че наистина продуктите работят и дават резултат веднага. Настинах, гърлото ми падна, изобщо не можех да говоря. Цял ден вчера се обдухвах с активатора пиех нашия чудесен стеч пречистващ чай и общо взето и това беше всичко.
Днес вече говоря, а вчера изобщо нямах глас. Дори вчера се опитах да водя ефир, който беше там ме чу. Да, т.е. разликата се вижда ясно преди и след, както се казва, само за един ден употреба. Има много резултати от използването. В компанията имаме 5-10 позиции, различни продукти. За всякакви случаи в живота, така да се каже. Това не са някакви лечебни лекарства, а комплексен подход към оздравяването на организма. Има както система за пречистване, така и за хранене. Затова въздействаме от всички страни, за да не боледуват хората, да не ходят на лекари и да не пият тази химическа продукция, която се продава по аптеките. И аз, разбира се, не съм лекар, няма да мога да ви обясня с някакъв научен език. Ще разказвам само от гледна точка на потребител. Но при нас има специалисти, и лекари, и терапевти, и педиатри, и онколози, и хирурзи, професори по китайска традиционна медицина. Те именно провеждат обучения и семинари, където безплатно обясняват, разбира се, как и благодарение на какво действа всеки продукт. А за нас, за обикновените смъртни, да го кажем така, кое е най-важното? Да дава резултат, да не се налага с години да се пият някакви добавки, билки и да се чака ефект. А да може веднага да се види разликата. Преди и след, преди и след. Затова всъщност за обикновените хора най-важното са резултатите. Да. Хората да ги имат. Компанията Vieda работи вече 9 години на пазара в азиатските страни. Днес те се разширяват и излизат на пазарите в страните от ОНД, Европа и Америка. И за всеки човек, независимо с какво се занимавате, какъв опит имате или на колко години сте. Ако имате телефон мобилен, да, и достъп до интернет или компютър, можете да печелите пари тук. Освен това, това не е традиционен бизнес. Няма да се налага да купуваме стоки на контейнери, да организираме склад или магазин, за да продаваме после нещо на хората. Не, и още веднъж не. Тук не влагаме пари, за да продаваме продукти, а и като цяло хората не обичат особено да се занимават с продажби. Много по-лесно е да купиш за себе си, да използваш, да получиш резултат и тогава просто ти поникват крила и ти е толкова лесно да споделиш за тази компания, за тези продукти с приятелите си. Това се случва много естествено, органично. И компанията щедро възнаграждава онези хора, които не само ползват и получават резултати, но и разказват на някого. Човекът чува, да, на мен ми трябва това. Той посети уебсайта на компанията, купи продуктите, които го интересуваха и получи резултати. А на нас като препоръчители, компанията изплаща пари за това. Какви пари? За това ще говори Олег Григорьевич. Ще кажа просто за себе си, за да разберете и да се ориентирате, че дори и аз, като домакиня без опит в такива компании и с продукта, успях за 2,5 месеца да спечеля почти $11 000. Мисля, че всеки човек може да го постигне. Имаме момичета, които на 16 години изкарват над 2-3-5 хиляди долара на месец. Освен това, бизнесът се развива по целия свят, тъй като нашата компания е международна. Тоест, вашите познати, които живеят в друга държава, също могат да се присъединят към вас по същия начин и вие ще печелите пари, а той ще гради собствен бизнес. Уникална система. За нея ще разкаже Олег Григорьевич. А сега нека поговорим за продукта. Сега ще изключа камерата си и ще споделя екрана, за да можем да видим слайдовете за продуктите. Ако гледате от мобилен телефон, можете да увеличите изображението, за да ви е по-удобно да прочетете за продукта. И така вижте именно активаторът на клетките, този уникален уред, иновативен джаджа, с който започна моето запознанство с компанията Vieda. И накратко ще кажа, че в основата стои терахерцовата технология, разработена от нашите учени. Вече съществува медицинско оборудване, което се използва в болниците. Но не всеки човек има възможност да се лекува там, а компанията Vieda предоставя уред за домашна употреба. Дори дете може да го използва, защото е безопасен. И това какво прави активаторът? Той създава условия в организма, при които имунитетът може сам да се справи с всеки проблем. Нашият организъм е много умен, трябва му само малко помощ и той сам ще решава всички въпроси. Затова нека да разгледаме резултатите. Най-добре се вижда при кожни проблеми. Тук при този мъж имаше трофична язва, която дори застрашаваше с ампутация на крака.
Дъщеря му буквално го спаси с помощта на активатора. Много бързо тази рана заздравя. Ако използваме активатора в областта на главата, за да сушим косата си, вместо обикновен сешуар, именно с активатора, който духа топъл въздух, косата започва да расте по-бързо. Защото спящите фоликули се събуждат и косата става по-гъста. Това го забелязах много ясно при дъщеря ми. Преди и подстригвах бретона веднъж на 2 седмици, а сега се налага да го правя всяка седмица, защото косата постоянно й влиза в очите. Тук момичето има розацея. 7 дни използва активатора и вече има добър резултат. Само една процедура при разноцветен лишей, гъбична инфекция на кожата и вече има добра динамика само след един сеанс. Различните кожни обривика обикновено са вътрешен проблем, а активаторът първо се справя с тях, в резултат на което изчезват и при външните прояви. Тук при младежа има псориазис. Няма да пускам цялото видео, ще ви покажа само слайдове, защото времето ни е ограничено. Вижте само за 5 сеанса колко добре се е изчистила кожата. Ако се продължи, може напълно да се избавите от този проблем. После това в специална група МИ ще бъдат качени всички резултати, ще има линк към групата, там ще видите всички резултати с всички видеа. Възстановява се пигментът на косата. Вляво са побелели коси, вдясно вече са започнали да растат тъмни, разширени вени. Състоянието се подобрява за кратко време. Тук се случи бърза регенерация на тъканите след падане, не остана синина само за няколко дни. Различни старчески новообразувания изсъхват и падат без да оставят белег. Дерматит при деца, псориазис отново на алопеция. Ето една жена, която 8 години е ходила с перука. Косата изобщо не растеше след химиотерапия, а след активатора започнаха да се появяват първите косми. Съдовите мрежички и звездички също изчезват. Отново алопеция. Ето такова кожно заболяване. На някои им е нужно повече време, да, на други по-малко. Но във всеки случай да имаш такъв домашен доктор за всякакви ситуации е просто чудесно за цялото семейство. Още повече. Просто супер. Например, папиломи. Ето при мен, да, 3 дни използвах активатора и папиломите ми паднаха. Не оставиха никакви следи. Дерматита по ръцете. При децата също е често срещан проблем. Тук мъжът обработва белите си дробове, затопля зоната на белите дробове, защото преди 20 години ги е настинал. След това постоянно се мъчеше с кашлица, защото се събираше течност. И само 4 дни използване на активатора веднага отбеляза, че нощем е спрял да кашля. Този резултат ме впечатли изключително много. Ето, жената 17 години, представете си, се е мъчила с лицев неврит. Лицето й постоянно трепереше. И след 10 сеанса, вижте какъв добър резултат. Колко много хора всъщност могат да бъдат помогнати с помощта на такива най-нови технологии. Те просто не знаят. Трябва просто да им се разкаже, да им се изпрати видео на някой лекар, да се поканят на такова пряко предаване. И ако имат проблем, ще могат да се избавят от него. Активаторът прекрасно регулира кръвното налягане. Понижава кръвната захар, работи с вътрешните органи на стомашно-чревния тракт, подобрява тяхната функция. Витилиго, имаме резултати. Херпес, много различни резултати. Тук е известният специалист Наил Башаров, водещ специалист, доктор в клиника Велес. Той тъкмо разопакова нашите продукти, поръча ги както за себе си, така и за своя център. И активатора той получи напълно безплатно от компанията Виеда. Този месец той е включен в нашата промоция. В края Олег Григориевич ще сподели какво точно трябва да се направи, за да получите такъв уред като подарък. Следващото е електрически битов уред биомасажор. Той съчетава в себе си 4 вида масаж. Функции, да. И вие можете у дома да правите масаж, медицински, лимфодренажен, релаксиращ, коригиращ, гуаша масаж, вакуумен масаж, а дори има и функция за акупунктура. Тази година имаше световно изложение в Банкок и той спечели първо място там, защото резултатите от използването на този уред наистина впечатляват. Един сеанс замества 10 сеанса обикновен масаж. Тук на момичето и направиха масаж на гърба, значи да, само един сеанс. Всички отоци по лицето изчезнаха, защото лимфата се раздвижва много добре, лопатките се изравняват, а гръбначният стълб също се изправя. Само 5 сеанса общо. Тук жената е прекарала инсулт и дъщеря й работи с нея с помощта на активатора. Лявата й страна беше парализирана. Тези специални накрайници имитират акупунктура, подобряват микроциркулацията.
и възстановяват нервните окончания. Жената се възстанови много бързо и започна да движи ръката си. По-късно ще гледате това видео в групата. Дори върху животни може да се използва нашия БЕМ. Тук на кучето са отказали задните крайници, то се движи по този начин. Домашният любимец е възрастен и в клиниката вече са се отказали да правят нещо, защото просто не е по силите им. И стопанката у дома работеше с помощта на токопроводими ръкавици, които имаме в нашия комплект, и успя напълно да възстанови домашния любимец. Когато в клиниката видяха, че кучето се движи на четирите си лапи, веднага си купиха такъв уред, за да помагат на нашите по-малки братя. Също така може да се използва и в козметологията, т.е. да се правят микротокове на лицето. В областта на деколтето да се въздейства върху окосмената част на главата, за да се стимулира растежът на косата за тези, на които това е актуално. Следващото е мини-сауната Багуа, вашият домашен спа салон. Тук има 77. Скъпоценни камъка, турмалин и черен нефрит. Те са вшити по периметъра на тази сауна. И при нагряване отделят инфрачервена топлина. Сауната се загрява много бързо. Дъщеря ми беше просто във възторг, не искаше да излиза от нея. Вечерта се прибрахме от плажа и виждам, че има хрема. Казвам, хайде, влизай в сауната, ще премахнем първите симптоми на настинка. 10 минути. В тази сауна заменя цял час в обикновена сауна. Тя излезе оттам цялата мокра и изобщо не искаше да излиза. На следващата сутрин се събуди като краставичка и отиде на училище. С помощта на тази сауна какво можем да правим? Разбира се, можем да отпуснем мускулите след работа или тренировка, да подобрим кръвообращението, да ускорим лимфния поток, да се избавим от шлаки и токсини и естествено да отслабнем. Но най-важното е, че инфрачервената сауна, учените отдавна са доказали, че редовното посещение именно на инфрачервена сауна намалява риска от заболявания на сърдечно-съдовата система. А това при нас е причина номер 1 за смъртност. Това са инсулти, инфаркти и всичко свързано с сърцето и съдовете. Тоест изобщо може да си удължите живота. Дори известни спортисти, като Хабиб Нурмагомедов в този случай, изсушава своите момчета именно в нашата сауна, защото тя е преносима, малка, заема малко място. Може да се вземе със себе си както на тренировки, така и на състезания. Моля мъжът. Отслабва и се оздравява. Дори децата използват нашата сауна. Сега ще превъртя. Защото, знаете, днес в съвременния свят децата се хранят, зле пият кока-кола, ядат чипс, много сладко. И разбира се, дори при децата излизат шлаки и токсини. Вижте, само за един сеанс такава течност с този цвят излезе от детето, а за възрастните хора изобщо да не говорим. Там могат да се видят какви ли не цветове. Всичко това са отрови и шлаки, защото именно през кожата излизат всички тези замърсявания. Разбира се, не може да се отслабне само с един сеанс, естествено. Това е продължителен процес, но въпреки това, днес е възможно да поддържаш отлична форма без изтощителни диети. При нас една блогърка отслабна с 20 кг с помощта на нашата сауна. И тя, разбира се, сподели това в блога си със своите последователки. Толкова бързо разграбиха сауната. 40 сауни само през първата седмица, а някои, знаете ли какво още правят? Купуват няколко сауни и ги отдават под наем. Дори такъв бизнес развиват. Следващото са корекционните стелки. Това е стока за масова употреба, защото повечето хора днес страдат от някакви проблеми с опорно-двигателния апарат. В резултат на това, че водим заседнал начин на живот, често седим неправилно с кръстосани крака, прегърбваме се. От това дори могат да страдат вътрешните органи, т.е. те се изместват, променят положението си, нарушава се кръвообращението там. И разбира се, повечето хора имат плоскостъпие, а това всичко влияе на коленете и тазобедрените стави. В китайската традиционна медицина, която е на повече от 5000 години, изобщо се казва, че стъпалото е второто сърце. На стъпалото се намира проекцията на всички вътрешни органи. И ако ходим с такива стелки, където има специални акупунктурни точки, изпъкналости, които ще ви правят масаж, все едно специалист работи с вас, въпреки че просто ходите на работа у дома или се разхождате. Тоест, значи, те могат да се поставят в всякакви обувки и да се използват постоянно. Подобрява се микроциркулацията, възстановява се анатомичният свод на стъпалото, мускулите и фасциите се връщат на мястото си.
И в резултат на това, че натоварването върху стъпалото се разпределя правилно, ако има някакви деформации, например на пръстите, те се връщат на мястото си. Тук се провежда събитие на живо. Да, на сцената канят едно момиче. Тя има диагноза ДЦП, вроден сериозен проблем. И детето разказва, че преди дори не е можела да разтвори юмруците си, защото мускулите на ръцете й били толкова напрегнати. А сега, след нашите стелки и активатора, вижте какво подобрение, каква динамика. Детето с радост демонстрира че не трябва да се отказваш. Дори и в толкова сериозни ситуации можем да въздействаме на такива проблеми. Кокалчетата изчезват, това е често срещан проблем, основно при жените, нали? Различни мазоли са шипове, болкови усещания. И че така се формира сводът на стъпалото. Например, това е нашия проблем с сина ми. Той има валгус. 10 години се опитвахме да го излекуваме. Поръчвахме индивидуални стелки, ходихме при всички ортопеди, правихме масажи, носеше специални обувки. За съжаление, това бяха пари на вятъра и загубено време. А тук вижте колко бързо се формира сводът. Започнахме да носим на 2 ноември, а на 21 декември вече имаше резултат. Вече стана по-добре. Разбира се, това няма как да не радва. И ортопедите, които не са заинтересовани да ви имат като постоянни клиенти, препоръчват нашите стелки, защото имат гаранция 5-10 години. Тоест, те са направени от такъв сплав, че са дълготрайни, купувате ги и ще ви служат цял живот. Прекрасна профилактика срещу разширени вени, но дори ако вените вече са се появили и пак можем да им повлияем, защото кръвта ще се оттича от стъпалото нагоре. Тук мануалният терапевт нагледно показва, че ако ходим с такава плоска стъпало, в бъдеще ни очакват артрити и артрози, защото всичко това е взаимосвързано и дори хернии и протрузии в гръбначния стълб се появяват над нас, тъй като стъпалото е амортисьорът на целия организъм. И ако използваме такива стелки, в които има специални магнити и акупунктурни точки, подобрява се кръвообращението, оформя се сводът на стъпалото по този начин и цялата ни опорна система започва да се подрежда. Дори се променя захапката, особено при децата, особено при растящите организми. Също така нашите стелки са добър индикатор за състоянието на вашето здраве. Ако те променят цвета си, например станат червени, това означава, че трябва да проверите сърцето и съдовете си. Ако са зелени, това е свързано с черния дроб. Ако са черни, това са бъбреците. И още имаме един малък бонус за партньорите. Ако изминете 10 000 крачки на нашите стелки в рамките на деня, компанията ще ви плати $10 за това. Ако издържите цял месец, без да прекъснете нито веднъж, компанията ще ви преведе $500 в специална бонусна сметка, с която ще можете да купувате продукти на компанията с отстъпка до 50%. Дреболя, но приятно, защото защо да ходите безплатно, когато можете да го правите срещу пари? Следващото са високотехнологични очила за възрастни и за деца. 100% защита от ултравиолетови лъчи и вредно излъчване от джаджи, телефони и компютри. Прозрачно стъкло, без диоптри, ергономична форма, която пасва на абсолютно всеки тип лице. И така се осигурява защита. Днес всички сме се превърнали в IT специалисти и от сутрин до вечер сме на телефоните, особено децата. Вредното въздействие, което оказват, днес тези джаджи нанася непоправими щети на нашите очи. Затова зрението се влошава по-рано. Затова се появяват всякакви проблеми. И вижте, днес навсякъде, на всеки ъгъл има клиники за смяна на лещи. Когато се отлепи ретината, се правят операции. Тоест, ако в бъдеще не искате вие или вашите деца да лягате под ножа на хирурга, трябва просто да се погрижите за това предварително. Защото това е нашия живот, вече няма как да избягаме от тези компютри. Освен това, нашите очила решават някои проблеми. Например, ето страбизъм, млад човек, имаше кривогледство. Ето такава беше ситуацията. Благодарение на това, че очилата са направени от графен, стодап, който е уникален материал, те отделят отрицателно заредени частици, аниони. Те подобряват микроциркулацията около очите, мускулите се отпускат и очите се връщат на мястото си. Тоест, детето просто носеше нашите очила от компанията Vieda и вижте какъв добър резултат.
След това една жена имаше катаракта и разбира се с възрастта зрението й се влоши. Тя носеше нашите очила половин година. Отиде на преглед и ей казват: зрението ви се е подобрило, катаракта няма, какво сте правили? Тя отговаря: нищо, няма да повярвате, просто носех нашите очила. И ето резултата. Нагледна демонстрация за това как работят очилата. Ето един мъж седи на слънце и изважда специална карта, която е чувствителна към ултравиолетовите лъчи. Ако я изложите така на слънце, тя започва да потъмнява, но ако я върнем обратно зад прозрачната леща, тя отново става бяла. Тоест, така работят нашите очила. Някои маркови слънчеви очила не защитават така, както тези. Нашите са прозрачни и имат антирефлексно покритие. Те са много харесвани от шофьорите, защото очите не се изморяват. Дори когато шофирате на дълги разстояния. Тук жената имаше глаукома. Тя носеше нашите очила вече. От безизходица преди операцията някой и ги беше препоръчал. И тя дойде на преглед, а операцията й беше отменена. Защото не бяха открити признаци. Това е заключението на лекаря. Сега тя показва това заключение на всички, за да докаже, че не трябва да се бърза. За операция винаги има време. Първо може да се опитат новите технологии. Съществува специално оборудване, което измерва количеството аниони. В обикновените очила, в помещенията, изобщо в градовете при нас има приблизително 24-26 аниона. А в големи количества те се съдържат на екологично чисти места, в планините до водопади. Затова, между другото, хората там живеят по-дълго, защото тези отрицателно заредени частици потискат цялата патогенна среда. Вируси, бактерии, гъбички, паразити разрушават свободните радикали. А в очилата на компанията Виеда вижте колко пъти повече аниони има. Това вече е лечебна доза. Затова, когато ги слагате, да, научите си първо, вие се защитавате от вируси и бактерии. Второ, облегчават се такива симптоми като сълзене, светобоязън, усещане за пясък, когато очите се уморяват, различни зачервявания. Когато очите изсъхват и имат нужда от овлажняване, алергични реакции, вирусен конюнктивит, ечемик, дори главоболие. Т.е. можете да сложите тези очила на главата си, вместо да пиете хапчета. И накрая, последното, за което ще поговорим с вас, са анионовите средства за лична хигиена. Темата е женска, да, доста специфична тема, за която почти никой не говори, но това е животът. Нали? И това присъства във всеки живот на всяка жена. Нали? Затова предлагам, сега ще се върна на екрана, ще изключа споделянето и ще поговорим още няколко минути по тази тема. А след това вече ще предам думата на Олег Григориевич, защото що се отнася до парите, разбира се, той е нашия професионалист. И така, вижте, за жените ще бъде интересно, защото това се отнася пряко, нали, до нашето здраве. Това оказва много силно влияние върху здравето, а за мъжете ще видите невероятен бизнес. Пазар, който днес чупи всички рекорди, защото това е продукт с повторна консумация и всяка жена го използва. Ето такива средства купуваме в супермаркета и харчим за това приблизително $5-6 на месец. Просто умножете по милионите жени наоколо. Абсолютно всички го използват. Тоест, разбирате ли какъв е обемът на пазара? $380 милиарда е оборотът на тези компании, корпорации годишно. И всичко щеше да е наред, бизнесът си е бизнес. Ако това не вредеше пряко на здравето на жената. Днес гинеколозите казват, че с появата именно на тези средства хроничните заболявания при нас са се увеличили с 50%. Като цистит, вагинит, ендометриоза, който се среща при всяка трета жена, а това е предраково състояние, което се лекува само хирургично. Миоми кисти се появяват при момичета на 15-16 години от нищото. Различни поликистози, ерозии, ракови заболявания, ранен климакс, дори до безплодие. Това се случва, защото съставът на тези средства е с много ниско качество. Например, в тях се съдържа техническо лепило, а тези формалдехиди попадат в тялото на жената за продължителен период от време. Това е най-опасното. И това, което правим всеки ден, да, салфетките, които са ежедневни и за цикъла. Постоянно ги използваме. Последният слой, разбира се, е от полиетилен. Той изобщо не пропуска въздух да как тръгне, както твърди рекламата.
а напротив създава парников ефект и тя е отлична среда за размножаване на бактерии. Опаковката дори от нея са спестили. Разбирате ли? Тя не се затваря херметически. Ако такъв продукт стои в дамската чанта, всичко може да попадне вътре. Например, монета, която е минала през милиони ръце. И дори преди употреба там вече започват да се размножават бактерии. Оказва се, че жената сама се заразява за свои пари и си създава проблеми. При някои това ще се прояви по-рано, при други по-късно. Но тъщо на пазара има и безопасни средства. Жените просто не знаят, че от компанията Vieda има такива средства, анионови продукти за лична хигиена, които се справят много по-добре с основната си функция, защото имаме сравнение с всички марки и това е просто очевидно. Това е първо. Второ, съставът им е напълно натурален. Дори опаковката е направена с любов, херметична е. Това е стерилна салфетка, която няма да навреди на вашия организъм. А напротив, ще донесе само полза. Защото тук има и такъв чип. Розов на цвят, който именно отделя тези аниони и те убиват вируси, гъбички, паразити и бактерии. И се получава така, че имаме аналог, нали? Приблизително същия е и по цена. И той не само, че не вреди на здравето на жената, но и решава различни проблеми. Това са лечебни средства. Имаме гинеколог Олга Шишова, която разказва точно за това какви проблеми се решават с помощта на тези средства, които също така имаме в компанията. Но има резултати дори до здрави деца, които са се родили при момичета, които не са можели да имат деца. Как ви се струва такъв бизнес? Това е такъв уникален продукт, който ще бъде необходим. Абсолютно на всяка жена. Аз ще го използвам, дъщеря ми. Нейната дъщеря. Такъв бизнес може да се предава от поколение на поколение. Освен това не е нужно ние да го произвеждаме, компанията вече го е направила. Какво трябва да направим? Просто опитайте сами. И да разкажем на приятелките си, както момичетата си споделят помежду си. От уста на уста. Разказват за най-добрите продукти. Мога да кажа, че дори и мъжете го използват, защото и в урологичната сфера се решават проблеми. Затова този продукт е уникален. Само с него могат да се правят милиони. Въпреки че не е нужно да го купуваме предварително, за да го продаваме. Но идват предприемачи и казват така, нищо друго не ме интересува. Трябва ми точно тази позиция. Ще поръчвам. Директно. Мога ли? Ще поръчвам. Моля, поръчвай. Ако имаш мислене като на предприемач от традиционния бизнес, моля, и това е възможно. В крайна сметка има много варианти за печелене на пари, защото ако в ръцете ни има толкова уникален продукт, който решава проблемите на голям брой хора, значи те ще го използват. По този начин компанията ще печели пари. Но най-интересното е, че тя ще ни възнаграждава щедро за това. Сега ще предам думата на Олег Григорьевич. Той има колосален опит. 30 годишен стаж в тази индустрия. Той е спечелил не $1 милион, има статут на национален директор. Това е вече сериозна квалификация, при която получава много различни бонуси и той ще сподели с нас какво точно трябва да се прави, за да се печелят прилични пари още през първия месец. Знаете ли защо днес съм в толкова добро настроение? Защото днес още от сутринта спечелих $250. И докато бях там, приготвях закуска и чистех апартамента. Защото в моята група работят хора и те печелят пари за себе си. Но понеже са дошли чрез мен, компанията не забравя и мен. И това е чист пасивен доход. Пожелавам ви същите доходи. Предавам думата нататък. Благодаря ви за вниманието. Нека да продължим. И така. Току-що чухте информация за продуктите, а също и за парите. Точно тази дама, която говори преди малко, именно благодарение на нея аз попаднах в тази компания. Дълги години се опитвах да я привлека в моя бизнес. 29 години, както казах, се занимавам с мрежов бизнес в различни компании и през цялото време се опитвах да я привлека. Разказвайки и за перспективите и възможностите, които съществуват в индустрията на мрежовия бизнес. Но тя отказваше по различни причини. Но преди 3 месеца тя сама се обърна към мен и каза, че е намерила продукт. Тя сподели резултата. Децата и моите внуци спряха да боледуват. И това проработи за мен. Защо?
защото познавам тази жена много добре. Познавам я 38 години и познавам децата и те са мои внуци. И за мен тяхното здраве е много важно. И когато тя казва, че това действа, че това работи, аз бях принуден, просто принуден, нямах друг избор. Да се захвана, да запретна ръкави и да се заема с този бизнес, защото прекратих отпуската си, която вече си бях определил. Тоест, тази мрежова пенсия и започнах отново този бизнес. На огромен брой хора може да се помогне с нашите продукти и бизнес възможностите, които компанията вие да ни предоставя. Нека поговорим за парите. Наистина, например, тези дамски продукти, хигиеничните превръзки, ето тези. Ако жените ги използват. И този по отношение на цената е същото, само че нашият продукт е лечебен. Той е способен да премахне онези проблеми, които са възникнали в резултат на използването на подобни продукти от супермаркета, които вредят на здравето, както разбрахте. Това е толкова просто, но това е наистина просто. Това наистина е бизнес, на който няма цена. Ако има жена, значи тя го използва. Ако тя го използва, тя търси по-добро. Веднъж като опита, няма връщане назад, тя просто няма да може да използва други продукти. Отново. Затова така се изгражда клиентелата, така се намират хора, които искат именно от това. Ти ползваш ли го? Да. Печелиш ли пари от това? Не. Тогава си малко глупаво момиче. Искаш ли да ти покажа как се печелят пари? Имаш ли познати хора, които също го използват? Разбира се. Ако им разкажеш, че това е много по-добро, по-полезно, по-здравословно и дори по-доходоносно, те също ще започнат да го правят. Ето така започваш да изграждаш своята група. Сега ще ти покажа как се прави това. Още повече, че и мъжете го използват. А защо не? Ако вътре се намира този чип, който предизвиква поток от аниони, убиващи всичко, което вреди на нашия организъм, всички тези гъбички, паразити и други свободни радикали. Защото нашият чип, който е в тези превръзки, е с отрицателен заряд и освобождава анион. И когато той попадне в организма, веднага търси плюс към себе си. А всички тези вредни същества, които живеят в нас, всякакви гъбички, паразити и други, имат положителен заряд. И плюс към минус на ТОЧОПБИ настъпва неутрализация, плюс към минус и чрез токсините. Заедно с всички отпадъци това излиза от човека. И вместо безплодие, да имаш онкология и всякакви различни списъци с такива имена на болести за мъже и жени, идва нормалното здраве. Не е ли страхотно? Не е ли това гениално? Просто хората не знаят за това. И този, който ги осведоми за това, става богат. Затова 2 пъти на ден правим такава делова среща и на нея разказваме как хората да успеят. Нека ви покажа. За да печелите пари тук, първото и най-важно условие е да използвате продукта лично, за да говорите истината, за да ви разтърсва и вълнува от това, че не е завярване как действа върху вас, как ви помага. Когато сте виждали всички тези болести по тялото, когато знаете ли, според мен това е най-страшното, което може да се случи на човек. Когато детето ти, твоето дете, е цялото в псориазис или екзема, или в някакви рани, които кървят. Какво да се направи? Мехлеми, всякакви мазила, нищо не помага. Щрак. И това е. Намазваш го и действа. Трябва да използваш продукта. Това е първото, което трябва да направиш. Трябва да започнеш да използваш продукта. Много или малко, това вече сам решаваш как ще го използваш. Първо, 250. POE, това е броят на точките. За $250, малко повече, може би, ще си купите някои хранителни стоки и ще започнете бизнес. Това могат да бъдат стелки, плюс очила, плюс дамски превръзки. За колко месеца, може би? За 3 месеца. Плюс това има водороден прът за вода. Така че водата е добра.
и затвори вратата. Второ, това е жена ми, която отиде да затвори вратата. Втория пакет е $500. Това е клетъчен активатор. Ето, клетъчният активатор струва точно $500 на руския говорещ пазар. И третия пакет е 2000 пиви. Там са $2000, може би малко повече. Ето, малък комплект, и по-голям комплект, и голям комплект. А продуктите могат да бъдат различни. Можеш дори да си вземеш само очила за всичките пари, разбираш ли? Каквото искаш, това си поръчваш. Главното е да има тези точки. 250, 500 или 2000, не по-малко. Когато поръчваш този комплект, ако си влязал с този комплект, това означава, че дневният ти доход може да бъде повече от $250. С този пакет не повече от $500 на ден, а с този пакет не повече от $2000 на ден. Къде е по-изгодно? Как мислиш? Разбира се, тук. Къде е по-изгодно? Там, където имаш само сделки за себе си, за сина и дъщеря си и превръзки, и това е всичко. Или тук, където имаш цяла студия у дома с всякакви битови уреди, сауна, масажори, клетъчни активатори, вентун и още. И плюс комплект от различни биологично активни добавки, всякакви еликсири. Безценни по своята стойност. Къде е по-добре? Разбира се, тук. Но това струва по-скъпо. Можеш ли да си позволиш да купиш по-скъпо? Моля. Искаш малък комплект? Моля. Искаш среден комплект? Моля. Аз лично, като всеки съмняващ се човек, започнах именно с този пакет и започнах с 500. С 500 мислех си, ще видя, ще пробвам. Трябваше ми активатор. С това и започнах. Това всъщност трябва да се признае, честно казано, че това е най-популярният. Най-често. Започват именно с този пакет. И така. Тук има такова правило. Веднъж, ако си купил на някакъв пакет в компанията и повече не ти трябват продукти, никой повече няма да те кара да ги купуваш. Във всички други мрежови компании трябва задължително всеки месец да правиш покупка. Ако не го направиш, няма да ти начислят пари. Ще загубиш точките, които си събирал с години, надявайки се, че ще се превърнат в пари. Кариерата ти ще бъде прекъсната или дори могат да те изключат от компанията. Тук компанията, невероятно нещо, не можете да си представите колко е силен този ход, колко мощен е той. Те казаха, ние отменяме всички задължителни покупки. Искаш, купувай, не искаш, не купувай, изкарвай пари. Само тук ще има 250, на този пакет 500, на този 2000 и това е. И нищо повече не трябва да се прави. И хората купуват. Тоест компанията е толкова уверена в качеството на своите продукти, че ако човек опита веднъж, вече е ясно. Толкова съжалявам, че научих за тази компания толкова късно. Можех да помогна на толкова много хора и да спечеля толкова много пари и така. Как се възнаграждава работата на дистрибутора и какво точно трябва да се прави? Ето, сключили сте договор с компанията, регистрирали сте се в компанията, значи сте закупили продукти и сега трябва да започнете да печелите пари. От какво се състои работата? Трябва, казано просто, да уведомяваш своите приятели, познати, съседи, роднини, съселяните си, всички, които живеят около теб, да им казваш, че имаш това нещо и как то работи в твоя живот. Чуй дъщеря ми, например, нямаше тези редовни женски дни, а лекарите там всички викаха, беда, лошо е, всичко е зле. А сега започна да използва този продукт и всичко се възстанови. Момичето сега тича щастливо, готви се да стане майка. Кой баща или майка няма да се притеснява? Когато възникнат такива проблеми, или, например, детето има кривогледство, или псориазис, или нещо друго, или пък бабата е в прединсултно състояние, или след инсулт, и продуктът веднага помага. Как да не разкажеш за това? А вижте колко много отзиви има. Сега, като приключим, можете направо да копирате и да имате тези отзиви при себе си. Хора, видео, значи и
аудио и текстово, разказват и показват снимки, разказват какво им се е случило. Някъде кокалче на крака, някъде имало е шип, вече го няма, имало е мазолия, вече ги няма, стелките са помогнали. Там ето, в очите постоянно имаше усещане за пясък, вече го няма, странна работа. И ето тези хора, това са хора, които работят, а не просто споделят, а когато просто споделяш нещо хубаво, нещо, което те вълнува и радва с друг човек, това какво е? Ето от това се състои работата. Ако мълчиш, не, има хора, които са стиснати. Знаете, аз ги наричам стиснати, когато учих в военноморското училище. Военни хора, знаете, там има братство, приятелство. 5 години учихме с момчетата. Естествено се сближихме и там, особено в първи и втори курс, имаше такива случаи, после вече нямаше. Като пораснахме, когато спиш през нощта, събудиш се по някаква причина и чуваш как над теб лежи момче, приятелят ти, корефанът ти и хрупа бисквити с шоколад. Той получи пакета ни, скри се под одеялото и се нахрани сам. Можете ли да си представите какво е това? Мисля си как съм бил приятел с него. Това е стиснат човек. Как може да не споделиш с момчетата? На мен като ми дойде Колет, споделих. На него като му дойде, той сподели. Седнахме тук заедно, зарадвахме се. Похапнахме. Не. Едно. Ето, получих резултат. Жена ми, дъщеря ми се чувстват добре. Аз също се чувствам добре. При мен върви профилактика на онкологични заболявания. Раковите клетки, които потенциално могат да се появят при мен, значи аз ги унищожавам. На никой друг няма да кажа, кой си ти? Животно и толкова, Каперник. Хората около теб страдат. Ето това е работата. Определете се, вие скъперник ли сте или добър човек? Ако сте добър човек, имате гениални шансове да станете богат човек. Това е просто понятие в главата. Ето го мрежовия бизнес. Това е просто животът, разбирате ли? Това е, че са ни научили да ходим на работа. Да отидеш на училище, в институт, после на работа. И ето ще получаваш някакви $250, 25 000 рубли на работата си. И така, докато не умреш, ще получаваш това. Онова, което никога не ти стига. А тук казват, моля, ако искаш така, но ние ти предлагаме такъв бизнес. Искаш ли да започнем? Това сте вие. Това сте вие. Вие, да речем, сте влезли с пакет от 500. И имате ляв екип и десен екип. Това е бинар. Бинарно означава двойно. И трябва да поставяте хора. Тук. Значи споделихте нещо с човек. И показахте му някакъв продукт, не казахте му нещо. Той казва, а какво е това, а как работи? Вие казвате, аз още не мога да обясня подробно. Ето ти линк. Хайде да седнем заедно сега и да гледаме. Ето, в 14 часа ще има. Значи, момиче и мъж, които ще разказват. Интересно разказват. И ето твоята приятелка Галя. Галя дойде и гледа това. И тогава той казва, знаеш ли, искам да опитам. Коя чанта взе? Казваш, аз съм на 500. Но, тогава и аз ще дам 500. Какво да взема? Ами те го посъветваха. И човекът си избра за 500. И ето, влево се регистрира. Първият ви партньор в бизнеса. А по същото време, още един ваш познат, някой си се режа, също взе пакет за 500. Щом свършихте тази работа лично, поканихте единия и другия. Поканихте 5 свои познати на такава среща. Предварително поговорихте с тях, те дойдоха и двама веднага казаха, да, ние искаме. И при вас се оформи такава двойка на едно и също ниво, това е вашето първо ниво, и на едно ниво. Получихте такава двойка. И така, имаме вид доход, който се нарича степ бонус. Той е равен на 50% от най-малкия пакет. Пакетът може да бъде такъв или такъв. В този случай момчетата избраха ето този пакет. Галя и Сергей избраха този пакет. Колко пари ви се полагат? 5-10% от по-малкия обем. Да, $250. Ето това е месечната заплата на някой счетоводител. Трябва да работиш цял месец. Да изслушваш упреци, да тичаш към маршрутката, да закъсняваш, да оставяш болни деца. Бързо да го правиш това. Изпратила си пържени яйца на мъжа си, а ти самата тичаш. Ето това е.
Цял месец трябва да се мъчиш. Разбирате ли това или не? Не, вие започнахте да използвате превръзки. При вас спря някакъв проблем, разказахте на двама души, те също направиха същото. Сега тези хора, ако вие сте спечелили първия ден $250, тогава от човека, повярвайте ми, знам го, в главата започва да се върти. Чакай, аз само пробвах, още нищо не съм разбрал. Мога да кажа на Наташа, Галя, Виктор Петрович, тези имат проблеми у дома, тези също. А там да видиш колко познати имам в Махачкала, а колко познати имам в Смоленск, а колко имам в Владивосток. На всички трябва да разкажа. Трябва да изпратя линкове да разкажа. Всички ще се втурнат да ви следват. Веднага всички ще захвърлят всичките си дела, всичките си бизнеси, всичките си работи. Всички ще се втурнат? Не. Не всички. Не трябва да е така. Това не е правилно. Но от определен брой хора. Някой ще каже, ами аз искам. И ще имате още един човек вече на второ ниво и той ще вземе, да речем, пакет за 2000. За 2000. А този Сережа ще вземе и ще покани свой човек. Някоя позната Катя. И Катя ще вземе пакет за 500. И отново при вас се появява двойка. Щом се появи такава двойка на второ ниво, отново имате възможност да получите степ бонус. Ще ви възнаградят и ще ви платят над 50% от най-малкия пакет. Тук са 2000, а тук 500. Колко ще ви плати? $250. Всичко това се случи за един ден. Имаме 2 такива срещи на ден. Презентациите са в 14 и в 19 часа. Тези двамата бяха на 14, а тези двамата на 19. Вие просто поканихте хора. И получихте своите $500. Колко сте инвестирали в бизнеса? $500. Взехте назаем, изтеглихте кредит. Вложихте тези $500, значи в продукта, получихте продукта, ето го, вашият продукт, ето го вашият продукт, ето го вашият продукт, ето го вашият. Очила на главата, ето при мен. Значи, продуктът е на лице, на хората под вас също са на лице. Най-важното. И вече сте си върнали парите. В сметката ви лежат $500, вече сте ги изкарали, можете да ги изтеглите и да отидете в банката, за да ги внесете. Никакви лихви. Разбирате ли това или не? Но, разбира се, трябва да вдигнете телефона задника си, да се обадите, да поговорите. В началото може би не се чувстваш много уверен, но ако си имал проблем, здравето ти е било лошо, ако сте получили резултат. Но какво за резултата? Уше, защо да се подготвяш да правиш презентация или да изнасяш нещо, или каквото и да е, когато просто можеш да се обадиш на Надя и да кажеш, Надя, мамка му, нищо не разбирам. Ела бързо у дома. Имам този проблем. Имаше го, а сега вече го няма. Реших го, знаеш ли? Имах тези кокалчета на краката. Сложих го и не можех да ходя. Всичко мина вече 3 дни. Ходя. Какво е това? Стелки. Какви стелки? На Витю му трябват. И започна всичко. Разбирате ли или не? Но ако седиш като скъперник и ядеш тези бисквити сам под одеялото, както правеха момчетата, с които служих, тогава, разбира се, ще получиш нищо, а не пари. На скъперниците не плащат. Изработихте един ден. Ако изобщо може да се нарече работа. Сега имате група от 4 души. На следващия ден каните още един човек. И този човек взема за 2000. Взема за 2000. Сергей се развихря, кани още един човек и той също взема за 2000. Опа! И колко пари ви начисляват? 50% от по-малък обем. Колко е това? 50%. Да, това е $1000. $1000. Опа! Веднага сте спечелили $1000 директно по сметката. След час вече можете да имате тези пари на картата си, 100 000 рубли. Ди, ако сте в рубли, дил и да отидете където пожелаете с тях. Но понеже сте на този пакет за 500, компанията не може да ви плати повече от $500. Затова ето това. Това няма да ви бъде изплатено, а ще ви изплатят само толкова. 500. А другите 500 ще отидат в компанията. Веднага ви предупредиха,
Затова хората предварително бързат, когато видят, че това започва и правят апгрейд. По всяко време можете да повишите нивото си от 500 на 2000, от 250 на 500 или на 2000, за да бъде доходът ви на ден не по-малко от 2000. Защото не знаете как ще започнат да работят тези хора, които сте поканили. Защото този човек казва, не, аз тук няма да си губя времето. И като започна да работи и всеки ден имате 2000, ето така хората печелят пари. А откъде получават хората пари? Стотици хиляди долари и евро, работейки по-малко от година. Откъде? Ето откъде. Има различни хора. Има енергични, бързи хора, склонни към бизнес и на тях им трябват много пари. А има и такива хора, но заети с други неща, деца. Значи, ето жените са обременени с домакинството, това, онова. Те биха искали, но нямат възможност. А други просто са мързеливци. Нима не познавате мързеливци? Има ли поне един човек, който да познава поне един мързеливец около себе си, който казва така, аз не вярвам в това. Той не вярва само защото никой не го е откъсвал от телевизора и от бирата. Ето защо той не вярва. Такъв добитък, прости ми Господи. Жената му казва, Витка, ето това започна, хайде. Ох, това ти пълнят главата с глупости. Не се разсейвай. Виж, сериалът върви. Има ли такива? Колкото щеш. Може би дори повечето са такива. Но някой все пак трябва да дойде и да им покаже. И веднъж, и два пъти, и три, и пет. И после дори този Витка започва да се чеше по главата, става и започва нещо да прави. Колко такива познавам за 30 години. А после изведнъж му просветва. Какъв глупак съм бил? Какъв глупак съм бил, че не съм работил? И по този начин, ето този процес. Този процес върви така. Просто ще отляво надясно. Щом на едно ниво има пакет, веднага идва степ бонус. Някой е направил апгрейд, изпраща ви се разликата, която той е доплатил. Например, ето този човек е преминал от този пакет, този човек е преминал от този пакет от 500 на 2000, доплатил е 1500. На вас са ви изпратили тук $750, 50%. Нито една стотинка. Ето това е похвално. Компанията Авиеда не задържа парите. Дори не си представяш. Аз дойдох от други компании и никога не съм виждал такова нещо. Не бих и помислил, че за това могат да ми доплатят. Не. Всичко до последната стотинка. Разбирате ли? Такава честност. Просто удивително. Наистина. И това се нарича степ бонус. Но това е само първия вид доход. Тоест този степ бонус може да й позволява на новака в началото да получи толкова пари, че хората казват, защо тогава работя на работа от сутрин до вечер и получавам там $450, когато тук за първия месец изкарах 1000. Защо? Ще продължа ли да работя следващия месец? Но аз вече работя с тези хора. Тоест всички хора, всеки води свой човек. Всеки води своя, поставя го. Но всички те са във вашия екип и вашият оборот се брои за тях. Но и за тях също се брои. Вижте, тази Галя, тя е поканила този човек. И ето, още един слага тук вдясно, нали има дясна и лява група. Тя го поставя тук и получава своя степ бонус. $250. А този Сергей го поставя тук и също получава своя степ бонус. В този случай $250. А вие какво получавате от този оборот? Този оборот също се отчита. Тук при вас степът е сработил, а това за вас е бинар. Вторият вид доход, който се нарича бинарен бонус, той е равен на 10% от по-малкия обем. В този случай на това ниво имаме по 500 от двете страни. Колко по-малкият обем? 500. Значи 10%, $50. Сега, този триъгълник се разширява. И този човек поставя тук своя човек, а този тук поставя, а този ето тук. Всеки от тях има своя собствена такава двойна система, бинар. И тук се получава 2000, а тук 1000 общо, сумарно.
1000 е по-малко. Значи от по-малката половина 10% на $100, а тук вече има повече хора. И тук също има повече хора. И по този начин се случва напълването. Тук 2000, а тук 1500. Това означава $150. И ето, всичко това продължава надолу, до безкрайност. Защо? Само с вашите усилия ли? Не. Има хора, които искат да изграждат бизнес и те също работят много. И всички заедно. Някой купува нещо за себе си, друг промотира, трети води нови хора. И затова целият стокооборот се отчита. И чрез степ бонуса, и чрез бинара, вие получавате начисление от $250, $500, $750. 50, 100, 150 и така нататък. И всичко това капе. Ето, Оля сега казва, получила е $250. Сигурно е била нейната двоична система, която се е задействала. Сега бинарът е някъде на това ниво, тук се е получил такъв обем и това е всичко. Тоест, какво трябва да се прави? Трябва да разказвате на хората за този продукт. Те ще идват на такава презентация. Не е задължително да идват, може ако е достатъчна информацията, която сте им предоставили и без презентация, без такава. Но системата при нас е устроена така. 2 срещи на ден. Ако всеки ден осигурявате по 2 души тук на презентацията, да, знайте, дори човекът в първия ден да е изслушал, да е замълчал и да си е тръгнал, знайте, че семето е посято. Той ви наблюдава. След седмица пак ще дойде. След месец ще каже, защо мълчиш? Аз отдавна искам, а ти мълчиш. Искаш ли го? Хайде, нямам време. Ако искаш, давай. И човекът се включва в бизнеса. Тоест, едни реагират бързо на информацията, на други им трябва време да помислят. Те влизат в интернет, започват да четат отзиви. Мислят, съветват се с жена си в кухнята, разговарят. Ето, Наташа ми предложи нещо, аз се чудя, ти как мислиш? И когато продължавате, потокът се увеличава и започва растежът. Аз просто знам как работи това. Най-важното е да не спираш. Има празници, като сега, например, майските празници при нас, барбекюта, деца, пътувания насам-натам, значи ваканции, всичко е ясно, пиене, значи изобщо пролетно-летния период за бизнеса е такъв. За мрежовия бизнес има лек спад. Но след това идва период, когато на всички им трябват пари и всички започват да печелят. И тогава започва едно такова движение. Ето това са двата вида доход, които правят човека богат. Има още 2 вида доход. Да, например, сега няма да ви рисувам, вече нямам време. Бонус за повторна покупка. Казах, че тук няма задължителни покупки, но ако вашите хора, всичко това, това сте вие, тогава всички тези хора са ваши. А най-отгоре имате спонсор, който също ви поставя хора, чрез преливане. Тоест, вие не работите сами. Това не са само лично поканени от вас хора. Имаме хора, които са довели само 2, а печелят стотици хиляди долари. Да, така им е провървяло. Ето, 2 активни са се включили. И това е, те работят. А на теб вече няма какво повече да правиш. Но това се случва рядко, трябва да работиш, трябва да го намериш. Знаете ли, диамантите са такива ценните кадри във всяка област. Се откриват трудно. Майстор дърводелец, майстор шофьор, майстор зидар, майстор хлебар, майстор сладкар, майстор лекар. Малко са ценните хора. Майстор в мрежовия маркетинг, който може да създава организации от 1000 хора. Ако намерите такъв, 2 души и това е. Осигурени сте за цял живот. Аз познавам една жена, тя е добър човек, тя е опитна, тя е добър специалист, бивш лекар. Тя е дистрибутор, тя намери един добър, разумен дистрибутор и забогатя. Там има множество апартаменти, къщи, това, онова. Познавам го добре лично. Извади късмет. И така, бонусът от повторни покупки е да се изплащат по 5% до 9-то ниво. За всяка покупка. За всеки човек, който купува нещо за втори път, от неговата покупка ви се начисляват 5% от стойността. Ще дам пример. Започнах да работя на 18 февруари.
за месец март имах бонус от повторни покупки. $183. Специално проследих това. А за месец април вече бяха $1800. Хората просто купуват пасивно. Но аз дори не знам. Просто отваряш, както Оля каза днес, сутринта. Отворих и вече имаше $250. Ето, при новаците това започва тук много бързо. В други компании такова нещо няма. Това е всичко, което исках да ви кажа. И така, нека още веднъж обобщим. Нека го обобщим. И ще кажа какво трябва да се направи. Има и други видове доходи, просто сега не искам да ги споменавам. Хората печелят. Ето, човек е работил 1 година и е спечелил там 220 000 евро за година. Вече не млада жена, която някога е мигрирала от Казахстан в Словакия с двете си дъщери, без съпруг. Там попада в катастрофа и няма къде да отиде. Трябвало е да работи от вкъщи. И тя седна на телефона. И така започна. Запознаха я с компанията Бяда и тя започна там. И ето, компанията е отворена в Европа от 1 година. За тази година тя е спечелила 220 000 евро. Втора година работи в компанията. Това е нашия по-горен спонсор. Значи последният чек за месец, април е около $70 000. 2, 4, 8, 12, 35 и така нататък. Ето такъв е растежа за 1 година. Лидери, които получават там $150 000. Т.е. хората, които имат големи амбиции, могат тук сериозно да забогатеят. Ние все още не работим дори 3 години тук. Ето за какво става дума. И нашият екип едва сега започва да се развива. Ние всъщност работим по-малко от 3 месеца. В нашия екип има над 300 души. И тези 300 души ми донесоха лично на мен доход от над 20 000 за 3 месеца. Това е за по-малко от 3 месеца. 7 000 всеки месец. Това е страхотно според мен. А при вас може да е още по-добре. Компанията казва, че $2000 на ден е ограничението, т.е. на месец могат да се получат $60 000 плюс други видове доходи, но ще бъде и повече. Но компанията казва, ако искаш повече, можеш да направиш следното. Да вземеш не един акаунт на свое име, а 3 акаунта на свое име. Първият, вторият и третият са твои. И в твое име, следователно, и работа от 3 сметки. От това и от това. И този стои и събира точки тук, кариерно ниво и така нататък. И така, ако всички са по 500, тогава тук се получава 250, тук 250, на това място $250 и това също $250. Ето, влезе по този начин. И ето ти, спечели $1000. Когато ми показаха това, аз веднага отидох и направих същото. Аз направих така 3 места по $500 и веднага ми подариха активатор на пледа. Умните хора, които виждат малко напред, са уверени в успеха си тук и искат да печелят повече, просто сметнаха цифрите, взеха лист хартия и изчислиха. Те го взимат така, на пакет. Ако вземеш 3 пакета по 500, бързо си връщаш вложените пари, а като подарък получаваш за $500 лепкав активатор. Ето, Оля помоли да кажа как трябва да се направи това. Ето, още един вариант, това е втория вариант, трябва да вземеш пакет за 2000. PV и тогава също ще ти дадат активатор за клиенти. Тоест, влизаш сериозно, правиш добра покупка, започваш бизнеса наистина сериозно и компанията те поощрява с лепкав активатор. А това е абсолютно безценен продукт за дома. Просто е необходим за всичко. Ето така. Искам да кажа, че много хора при нас постъпват точно така. Ако не успеят веднага с по 500, може да се вземе по 250. Активатор няма да ти дадат, добре, но пък ще имаш 3 места, едно до друго. И когато групата ти започне да расте, под теб ще получаваш 2-3 пъти повече всеки път, защото ще получаваш за това място, а също и за това място.
И всичко това влиза в един джоб, в един портфейл. И за семейството, за теб самия, това е много изгодно. Имаме такъв човек при нас, казва се Мигдас Саидов, наскоро. Той при нас затвори позицията директор и той намери този правилен подход и показва много добри резултати. Всички, които влизат с него, всички започват бързо да печелят пари. Всички, които се трудят, които работят. И той не е единственият, други също правят така. Аз във всеки случай, направих така. Аз просто говоря открито, защото вече много пъти са ми отправили упреци, но тогава защо не казваш какво трябваше да се направи и да се влезе по този начин? Разбира се, може просто да се влезе по този начин с едно място и да се започне да се работи. В това няма нищо страшно. После може да се изгради някакъв екип, а след това да се вземат спечелените пари и вече да се направи такъв триъгълник, за да се получава на 3 места. Така също може, но ако има възможност, ако има визия, просто ви предупреждавам, че така е по-добре. Но може да забогатеете и само с едно място. Ако печелите $80 000 на месец, това са много добри пари, повярвайте ми. 10 000 на месец долара, това вече е заможен човек. Вече нищо не те плаши. Ако издържиш известно време, примерно година в такъв режим, просто го знам от личен опит. Дълго време бях беден, нищ и затънал. В дългове и жалък. Посипвах си главата с пепел. А после започнах да изкарвам с Божията помощ много пари и знам какво е, когато започне финансовото благополучие. 10 000 $ започваш да печелиш стабилно и това е значи си се реализирал. След известно време вече не е нужно да купуваш ризи, панталони, апартаменти, всичко е купено и просто, а после неочаквано става 20, после 30, после 40. Тук можеш бързо да успееш, да забогатееш и да помогнеш на много хора, но трябва да започнеш от малкото. Всичко започва от малкото. И така, какво трябва да направите сега? Човекът, който ви е поканил, моля, свържете се с него сега и му кажете: имам такива въпроси, как да постъпя? Посъветвай ме, къде ще стоя, на кое място. Той ще ви регистрира и ще започнете. Още тази вечер вече ще можете да спечелите пари, да доведете хора там. Те ще чуят, ще кажат: и аз искам, и всичко ще започне. Може да се работи онлайн, ние работим онлайн. Няма покупки, няма счетоводство, няма отчетност. Просто започни и получавай парите си по картата. После се регистрирай като самонаето лице, после се регистрирай като ед. Ще плащаш минимални данъци и ще печелиш много пари, ще живееш спокойно. Уговорихме ли се? Това е всичко. Вечерта ще имаме среща. На тази среща, ще помолим всички наши партньори, които искат да споделят своите резултати. Как работят, колко пари изкарват, какви резултати имат с продукта. А сега приключвам. Ако нямате въпроси, предупреждавам, че веднага след края ще видите видео с отзиви. Моля, копирайте го за себе си и го изгледайте внимателно. И ще получите инструкция за регистрация с препоръки. Как да действате, за да спечелите $1000 още през първия месец? Уговорихме ли се? Всичко при нас ще бъде много добре. Ще забогатеем с невероятна сила. Можете да не се притеснявате. Ще бъдем здрави, млади, красиви и ще помогнем на много хора. Довиждане, всичко най-добро. И нека Бог ви благослови всеки един от вас. До нови срещи!